вярва, че дори под микроскоп да се взираш трябва. Те малки до безкрайно са, чак би се усъмнил. Но ако срещнеш ги, нали, не ги издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали, не ги Издавай ти. Но ако срещнеш ги, нали... Профилмс представя Сръчковците. Каналът. Ей, Нолик, ела да забършим вентилатор на компютъра. Не сега. Том Томас, рисуваме картичка за годишнината на родителите му. О, горкичкият, преуморил си се. Здрасти, Симка. Чудесно е, че дойде. Кажи ми, 12-та годишнина, со ли се пише или су? Слушай, първо напиши 12, после сложи тире и напиши та. О, вярно. Но първо ще сменя водата. Ей, сега идвам. О, мама си е забравила халката. О, не. О, не, какво направих? Съсипах специалния ден на мама и татко. Къде? В банята? Халката на мама беше там. И аз изпуснах я в мивката. Тя падна в канала. Денят се провали. Не се е провалил. Никога ли не си виждал сифон? Какво каза? Сифонът е вид извита тръба и стои под мивката. Водата изтича от кранчето, после отива в сифона, след което се влива в канала. Като спреш водата, тя не се отича цялата, част от нея остава в сифона. Това е така, за да не може миризмата от канала да влезе в къщата. Халката е по-тежка от водата и ако случайно я изпуснеш в мивката, тя не стига до канала, а остава в сифона. Значи, не всичко е загубено. Да, но как ще извадим халката от сифона? Кой знае? Аз не мога да плувам. Спокойно, всичко е под контрол. Трябва ми конец. Има много. Донеси го, връщам се след секунда. Няма да стане така. Трябва ми поялник. Папус, трябва ми твоя помагатор. Какво съвпадение? Защото и на мен ми трябва. Масия, ще взема твоя помагатор. Какво? Ей, сега го връщам. Ей, къде хукна? Моля те, пази ми го! Както подсказва името им, сръчковците се грижат за уреди и машини. Но машините са огромни, а сръчковците са мънички. Затова не могат без инструменти. В началото те работеха с каквото имат под ръка. Перца, конци, игли, но вече имат раници, помагатори. Помагаторът е пълен с всякакви инструменти. Натискаш бутона, помагаторът се завърта и изстрелва кука, магнит, дори парашут. Всеки възрастен сръчко има личен помагатор, но децата първо отиват на училище, учат здраво и имат изпити преди да станат пълноправни сръчковци. Едва тогава се здобиват със свой личен помагатор. И какво? Ще се спуснеш ей така в сифона? Не просто ей така. А така. Да, така. Като дръжна конеца, издърпай ме. А? Тя каза, когато дръпна конеца, трябва да ме изтеглиш. Разбрано! Той каза, разбрано. Много нужда да повтаря всичко. Каза да не повтарям думите ти. Симка, Нолик, благодаря ви. Вие спасихте този ден. За това сме сръчковци.
Казах, за това сме сръчковци. Том Томас, с кого говориш там? О, майка ти се върна. С никого. Ей, станете пак сръчковци. Имам един въпрос. Забравих, как се пише 12-та годишнина СО или СУ? Напиши просто 12. Прави сте! Обработка Студио Профилс. Режисьор на дублажа Десислава Знаменова. Тон режисьор Николай Марков. Ролите озвучиха артистите Диляна Спасова, Мина Костова, Светослава Симеонова, Живко Джуранов. Преводач Герегана Байхчи.